срещу Добруджа, инфарктен преди това. Бяхте останали с 9 души на терена, те пък имаха 10 души на терена. Първо да чуем вашият коментар на матча. Така искам първо да поздравя момчета за мъжеството и за характера, който показаха с двама човека по-малко бяхме. Така за матча, моята идея беше да се седим дисциплинирани, наредени в нашата половина, да чакаме на контратака и да излъжим отбора, защото последните два матча, където играхме, уж играхме футбол, нещо, имаха две положения двата отбора, вкараха по един гол и така. Натрупахте няколко загуби, 4 на брой. Колко важен беше този успех? Много важен, така и за самочувствие на отбора и за тонуса да дигне малко след 4 загуби, макар и незаслужени. Един гол видяхме, 3 червени картона. Как ще коментирате ситуациите с червените картони на вашите футболисти? Не искам сега да бързам да коментирам, трябва да ги гледам на видео, да преценя кое е правилно и кое не. Така да се радвам, че направихме една бърза контратака, подкрепа на Аврамов и хубав гол стана. Нямаше ли възможност да запазите поне единият футболист без червен картон? Слушай, и Фиан и Девид. Ние нямаме и дълга скамейка като цяло, така че на по време беше му се казало, че да внимава, но просто направи фаул. Тимът на Добруджа се слави с това, че притежава доста стойностни футболисти. Как се подготвите за този двубой? Подготвих се, специална тренировка имаше, правихме анализ, видяхме на видео силни, слаби страни и така. Валери Домовчийски напусна преждевременно терена. Какво е неговото състояние? Добро състояние. Не изигра много добър матч. Добро състояние. Добре.